че Ларс не се качва на самолета със своите приятели на 7 юли. От тогава майка му е в шок. Преди месец тя дойде лично във Варна, за да търси сина си. Когато се чухме последно по телефона, усетих, че нещо с него не е наред. Той се страхуваше от нещо. Вярвам, че е жив. Искам да открия единственото си дете. За Ларс се знае, че преди да дойде в България е бил подложен на стрес. Баща му е тежко болен и Ларс помага на майка си в грижите за него. Идва във Варна, за да се откъсне малко от напрежението. Тук той се забавлява, участва в алкохолните турове и вероятно подхвърлените му наркотици са причината. В момента Ларс е в тежко психическо състояние. Според експерти-психолози, Ларс избягва контакти с хората и се страхува от униформени служители. Има вероятност да обитава изоставен отдалечен имот и да се изхранва с каквото намери. Ако видите Ларс, не трябва да го сговаряте, а веднага да се обадите на телефон 112. Майката плаче постоянно. Майката въобще не е на себе си. Казва, няма да падаш духом, дига си гордо главата и продължаваме да търсим, защото всички са с нас. В момента в Германия тече кампания за издирването на Ларс. Снимката му е разпространена във всички национални медии, търси се информация и във Фейсбук. За новините на Нова, Нивелина Няколова.